Интересно, че тук не сме. Ето виж тази висока, как ми пара. Нищо такава. Как се гонят. Виждаш. Бо филм, че става. Виж ги те с как са запрегърни. Някакви синхронно плуване правят. Виж го какъв е съдърчо. Може какъв е грамаден. Той е морски лъв, ако не си. Моля ки са бързи, гледай. Гледай само кой дъно. Той откачи да... А, не, той е малък. Пах те работа. Гледай. Гледай смисъл колко бързо сменя това.